Един сигнал вчера показахме за мизерни условия в родилно отделение в моята новина пак. Има реакция, запечатали се. Сега на нас ни казаха стая и туалетна. Това означава ли, че само това, което е снимано, конкретната стая и конкретната беше туалетна? Беше снимана конкретна стая и конкретна туалетна. Те са запечатани. Ами да, в Стара Загора. Наш екип отиде на място, за да провери при какви условия се раждат децата там. И Георги Манев разказва сега. Падаща мазилка, счупени тръби, мръсни туалетни и липса на топла вода. Такива стаи посрещат родилките в АГ болницата в Стара Загора. Питаме ръководството на болницата, защо пациентите са настанявани в мизерни условия. Да, тази стая, която беше показана, това е една от стаите, които съществуват в АГ комплекса. Разпоредена е проверка. На базата на проверката е запечатана стаята да не се извършва лечебно-диагностична дейност вътре. Пациентите са прибазирани в другите стаи на болничния комплекс. Сградата разполага с достатъчно стаи, така че условията не са луксозни, но са преместени в условия, в които позволява извършването на лечебната дейност. И да се надяваме, че това няма да продължи прекалено дълго време. Ремонт тук не е правен от 2011 година. До седмици обаче щело да бъде готово новото АГ отделение в университетската болница. Да се надявам, че така. В най-близко време, т.е. до броени дни, като са положат и антибактериалните покрития, ще бъде прибазирано и АГ-то. А старата болница ще бъде закрита. Ще престане да се стои въобще като част от структурата на УМБАЛ Кирковиче. Т.е. няма да извършим в нея повече лечебна дейност. Липсата на ремонт директорът обяснява с липсата на пари. Според него заради безплатните раждания и медицински грижи. Ами на никой не му е приятно да се лекува в едни условия, които са от далечната 2011 година. На мен също ми е неприятно да излизам с репортажи, че виждате ли условията не са толкова благоприятни за лечение, но за разлика от други лечебни заведения, ние нямаме доплащане на услугата. Ако парите, които можеха да бъдат събирани от гражданите под формата на платено раждане, сигурно щяха да стигнат и за ремонт на съществуваща АГ сграда. За миналата година в АГ болницата в Стара Загора са се родили над 1200 деца.